честно да ви кажа, нямам никаква идея как и защо реших да се озова там. Това е едно място в Бразилия, отново в същия щат, където селцето, в което отидох, нямаше нито интернет прокаран, нямаше ток много често и нямаше обхват на телефона, нямаше полиция, нямаше спешна помощ там, но имаше много дива и красива природа. Хората си живуркаха много сладко и спокойничко и интересно, беше вкусно, беше някак домашно и уютно и не знам, може би просто имах страшно доверие в абсолютно всичко и дори за миг не ми е минало през ума, че нещо може да ми се случи. Така и нищо не ми се случи, освен само супер яки неща и видях ето този сладък броненосец и отново се запознах с много хора. Поради липса на транспорт и пари се возих в багажник и такива работи.